Здрасти. Сега ще се тролваме с хора, его е първия. Вижте това и Нема ще ми дигнеш. Ара да видим, бе, няма ми за... Гледай го. Затваря ми. Марчо! Това го вижте специално от Норд. Чакай. То няма да дигне. Нанко едно. Аз съм сейф, уе. Аз ще намеря някой рандом човек. Не знам. Аз знам на кой. Не. Чак са. На линия. Супер. Ето. Някакъв лембот ОБГ. Ако искаш приклипа, докато намериме човек. И да, ще го паузвам. Кажи едно. Кажете. И ловец съм, и рибар съм. Тарадата, парабапа. Абе, виж ли го то? Импулсив си, хикс или как се... Импулси, ти вичай, че съм... Кажете, бе. Какво да кажем, бе, кабел? За кой ми звъниш? За кеф не може ли? Знаеш кой е спускат се горе? Тя да чуя новините. Около... вчера майче беше пуснат за не помня. Сигурно вчера ще е пуснат. Чай, че нещо се препих с биричка и така едва говоря. Ето така, брат, аре сестро да си арчал. То не го знам какъв е Додо. Махай се тука. Да го плей футала, дали ще дигне, нема дигне. Марто Ангелов. Прост ли си, бе? М7, Иван Вигеймър, Иван Козарев. Фога, не може ли си добавям хора? И става плейджи, ще го добавим. Няма, той Иван Козарев ще дигне, не ми пука. Бати козата. И то ще дигне, и то ще дигне. Дигай. Става плейджи ще дигне. Бай майнаци.